Здравейте, хора! Сега ще представим новините на нова телевизия. С Боби И Любо. Да. Сега ще ви покажем един човек, който си треснал главата в стената. Този човек се казва Москва. Да. Но той го е направил по по-друг начин, защото Москвата, понеже аз го снимах в едно видео, той е Шаолин, тренира се за Шаолин и се една пръчка, така, дум! Си майна главата в парзалката. Да. Вие кажете втората новина. Втората новина е за котка и взела тоалетната хартия в банята по-скоро. Да. Но не мога да я намеря. Не знам къде е отишла. One moment, сега че я потърсим. One момент. Намерих я. Имало едно време една пръчка. И дошла Тя е била. кот. О, той дойде. Няма с какво да ви занимавам повече. Ето тази котка си беше нагълтала с тоалетна хартия. Ела да те мочка. Ела, ти гости, ела тук. Жиро изглежда най-удачният вариант, точно така успява да задържи мощния централен. Третата новина е, че не знам каква е третата новина. Третата новина беше за Сали. Третата новина е, че Сали се е срал в бурканче и го метна в осмия етаж. Да. Сали не можем да ви го покажем, но напишете в интернет Али Раза и ще видите кой е Сали. Много прилича на него. Той е той. Да. И това беше от нас. Да. Чао.